На 27 октомври сутринта микробус с украинска регистрация е преминал щателна проверка на граничен контролно-пропускателен пункт Дунав мост. Пътувал е от Турция за Украина и е проверен по метода анализ на риска. При проверката в товарния отсек под третия ред седалки и в естествени кухини на тавана на микробуса са намерени текстилни изделия и парфюми. В контрабандните пакети има стотици дънкови панталони, дамски поли, рокли и пуловери. Както дрехите, така и парфюмите са на известни марки. Открити са и фактури, че стоката е закупена от Турция и внесена контрабандно на територията на страната. Образувано е досъдебно производство по описа на митница Русе. Двамата шофьори са задържани с прокурорска мярка за 72 часа. Работата по случая продължава.